Здравейте, китите! Как се надявам се за добре и как сте видели от заглавието на това видео, днес ще покажа нещо доста VS Code. А именно това са как си направиш стикери сам, което е доста яко, защото някакви спирано доста често искам да си купя някакви стикери, които са някакви с мемета и такива неща, но не мога да намеря. Затова днес ще ви покажа как сами да си направим, които стават супер сладко. Сега ще ви покажа снимка, нали, в моята стая как са получили и да, така се някъде преминавам към видеото. Ето сега ще ви покажа точно какво е в моята стая. Както виждате, тук имам някакви принтирани неща. Ариана Граде, но ето стикери, тук този малко се отлепил. Но ето стикери, тук съм си направила сама, малко този се отлепил, понеже го бях правила. Той беше един от първите, но да, ето имам стикери на Ариана Граде, сме с някакви такива виско неща. Така че да, имам и кербит. И сега, хора, ще ви покажа как по-точно да си намерите тези стикери, които да си принтирате, като просто може да напишете в Pinterest или Google. Стикърс може да е, да речем, различни даден цвят, като например yellow или pink. Също така може да е различен aesthetic, VS Code и такива неща. Така, нужните неща, които ви трябва да направите стикерите, както видяхте в предишния кадър, ви показах, че може да си вземете стикерите, може от Google, но ви показах, че в Pinterest има доста видове. Така че да, сега ще ви покажа какво ви е нужно, а именно трябва ви хартия за печене, защото ще трябва да се залепят стикерите. Трябва ни тиксо. По принцип става по-добре с по-голямо тиксо, но аз ще го направя с малко, понеже няма голямо. Вие също може да използвате малко. Важното е да е прозрачно, за да се вижда самите стикери. Ножица, така че ако сте по-малки, помолете майките си или някакви такива. Помолете родителите си, за да ви помогнат, ако сте по-малки или просто се ползвате детска ножица. И ни трябват стикерите, аз вече съм си изпринтила моите. Може да са принтирани, може да си направите сами стикери, примерно, които сте си рисували такива неща, но аз просто повече ми харесват тези, които имам принтирани. И сега нека ви покажа кои са първите ни стъпки. Първите ни стъпки са именно да изрежем малко от хартията за печене. Не малко, за колкото стикери имате някъде горе да изрежете, защото все пак. Нали? Аз може би ще изрежа някъде толкова, понеже имам доста стикери, имам и други стикери, просто сега съм да показвам тези, които най-много ме текят, които смятам да се направим. Така, и сега трябва да изрежем стикерите, като не знам дали при вашите стикери ще има. Така, но както виждате, има и такива малки бели уличета, които също трябва да спазим, за да може да изглежда стикерите добре. Хора, забравяй да ви кажа, че когато изрежвате, ще ви бъде по-лесно да изрежете самия малък стикер, който е и след ето така, и после да го изрежете, защото така ще стане по-добре, докато изрежете по-финно. Така че, лайфхакс! Така, сега, както виждате, изрязах малко от стикерите, за да ви покажа. Както виждате, и съм оставила малко бяло местенце между самите стикери, за да може да изглежда по-добре и да бъде по-хубав. Както виждате, ето тук на Ариана Гранде, ето тук на Госне, но... Аз казвам, че това чудо ясно, помня, че не гледа спонжбоб, но нищо. Така, и сега следващата ни стъпка е... Ще видите! Така, сега следващата ни стъпка е именно да покрием с тиксо. Както виждате, имаме това. Трябва да покрием с тиксо, например, колкото реда ви трябва. Например, моят стикер сега, който ще взема, ще бъде ето този, който е гостен. И ще покрия като 3 реда. Така, сега ще ви покажа. Ето така. Може да приближим. Хубаво, да стане по-добре. Ако така, ето тук, както виждате, просто ето така правим с тиксото няколко реда, за да може да съм сигурна, че няма част. Сега ще ви покажа по-точно какво имам предвид. В смисъл, ето, имаме 3 реда. Сега си взимаме стикера и го поставяме така, че той да бъде заобиколен от тиксо. И след това отново го покриваме с тиксо.
Така че отново, както виждате, сега ще го направя да направим същото като място, да го сложим на същото място тиксото, както е тиксото отдолу. Така. Защото трябва целият стикер да е покрит с тиксо и отново да има малко място. Така че да направим следното. Покрихме целия стикер, сега покрихме абсолютно целия стикер с тиксо, както виждате. И това, което ще направим е да го изрежем, само че сега ще ви покажем точно какъв начин, че да може да има малко място, така че тиксото да се схваща. Това, не знам точно как ще го обясня, просто гледайте приближено. Така го изрязваме, че да има място тиксото и пазваме пейпера да са заедно, че да може някакси самия стикер да се захване. Тиксото да се захване едно към друго. Не го изрежа много добре. Дори да не го изрежете толкова фино, както виждате, както аз мисля, като съм направила. Не е голям проблем, защото то няма да се вижда толкова много. Поради факта, че то е безцветно. И ето имаме готов стикер. Сега ще ви покажа точно как да го залепим в такива неща. Сега ето този готов стикер може да го залепим. Това е на мама телефона, но тя е без това. Иска изненада малко да я разпоръсна бързия. Кълъфа. И сега тук идеята е, че трябва да премахнем само хартията за печене, без другото тиксо, за да може да се залепим. Това трябва да бъдете много внимателни, понеже понякога самото тиксо, което е долното, се ослепя с парчмент пейпер, което не е добре, смисъл, защото просто не е добре. Мисля, че сега... Мисля, че сега само това. Да. Да. Ей. И сега просто ще го залепим ето така. И ето ви готовия стикер, как го направихме. Бързо е, лесно е, просто ви трябва малко търпение, понеже изразвам да е малко игра. Но нищо, според мен ще се справите, защото имате... Вярно, че можете. И ето, ето как изглежда готовия стикер. Сега ще го приближим ето така, за да може да видите. Както виждате, не се вижда толкова много това тиксо, което е от тези страни. Поне ето така, като се загледаш, не можеш да го видиш чак толкова много. Така че да, сега ще направя другите извън камера, защото не искам да ви мъча и си ги покажа. Така хора, ето вече някои от моите готови стикери. Сега ще ви покажа по-близо. Както виждате, много ме кефя. Това е Ariana Grande. Това също е на Ariana Grande, на видеото писал. А това е Ariana Grande с една много готина рокля, която ако я следите в Instagram, знаете. Only speaks in viral versions. Това е от Mean Girls. She doesn't even go here. Това не знам кой, това е тик. И това много искам да ви го прочета. Но някакво супер крип. Сега ще ви го прочета. Някакво. My god, they were roommates! Окей, това е кринч, нали? И сега ще ви покажа, отново ще ви кажа набързо как по-точно да си направите стикера. Трябва да имате хартия за печене, но на тиксо, което да е прозрачно, ножица и спринтени или нарисувани стикери, стикери, каквото вие искате. След това, това, което трябва да направите с тях е много просто, а именно просто да поставите малко тиксо на хартията за печене, да сложите стикера, отново да сложите още тиксо върху стикера и да го изрежете, като да има малко място, така че стикера, така че самото тик, на самите двете части тиксо да могат да опирате така заедно. Ето така. И това всъщност е стикера. Сега ще ви покажа отново как да го сложим. Тук ще сложим и стикера. Ето отново сега ще ви покажа бързо. Просто взимаме ето така и го лепяме, ако може. Много е важно тук да внимавате, отново ви казвам, да не вземете тиксо. В смисъл, да не махнете тиксото с парчмент пейпера, който е долната част, защото така става много гадно. В смисъл, не после трябва да го правите или да правите едно стикер, който не е яко. И ето, много тук сложих. И всъщност, хора, това е как ще направим стикери. Ако ви харесват такива видеа, отнете го, кажете ми по-долу в коментарите какви видеа искате. На всяко, както на и, ако ми кажете какво видео искате, ще получите лайк, след че сте такива чудеси. И ще ви сложа някакво смешите и такива неща. Така, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, чакайте да ви покажа, нали? Тук има нов стикер. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канал ми и лайкнете това видео.
споделете го, за да може повече хора да видят как за Бога се правят тези стикери. И да, надявам се отново да ви е харесало. И чао, и до следващия път. Обичаме кютита!